Ако искате да получите безвъзмездно 20 000 лева за изграждане на фотоволтаична електроцентрала на вашия дом, изгледайте това видео до край, последвайте ни и го запишете. Здравейте, казвам се Мирослав Дончев от Интерпауър. Много скоро ще има програма за финансиране на физически лица за изграждане на фотоволтаични електроцентрали. Програмата ще предоставя ваучери от 20 000 лева на всички одобрени кандидати, като ние от Интерпауър сме с вас от самото начало. Идейния проект, проектирането, подаването на документацията, изграждането и верифицирането на проекта до самото финансиране. Следете ни в социалните мрежи, харесайте и поделяйте тази информация, за да могат повече хора да разберат за нея и ние да помогнем на повече хора да успеят да осъществят тяхната мечта да изградят фотоволтаична електроцентрала на дома си. Интерпауър е вашият партньор в изграждането на фотоволтаичните електроцентрали с финансиране от Европейски съюз, министерство или държава. Ние имаме над 80 реализирани проекта по първия прием за изграждане на фотоволтаични централи за домакинствата.